Знаете ли, че има дата в британския календар, на която хората все още изгарят сламено чучело в чест на празника? Не в тъга. В чест. Всяка вечер на 5 ноември, в продължение на повече от 400 години, Англия пали огньове, пуска фойерверки и изгаря чучелото на човек, опитал се да взриви целия парламент с краля вътре. И честа, която никой не ти казва в училище, е следната. В зависимост от това как гледате на историята, този човек не е бил терорист. Това беше някой, който беше достигнал границата на това, което човек може да понесе, когато правителството реши, че вярата му е престъпление. Това, което Гай Фокс планира през 1605 година, е един от най-дръзките, подробни и почти успешни конспирации в европейската политическа история. 36 бъчви с барут, скрити в мазетата на парламента. Месеци подготовка. Група мъже, решили, че вече няма начин в системата за никой католик в Англия на крал Джеймс I. И детайлът, който ще промени начина, по който разбирате цялата тази история, не е барутът. Това се беше случило и преди нея. Преди да продължим, ако току-що сте пристигнали в този канал, моля, помислете дали да не го последвате и да включите известията. Този канал съществува, за да ви представи истински истории с дълбочината, която заслужават. Без излишни приказки, без евтини сензации. Само сериозно проучване и разказване на истории, което уважава вашата интелигентност. Всеки нов последовател помага на тази работа да продължи. Коментирайте какво мислите, задавайте въпросите си, споделяйте това, което вече знаете за Гай Фокс. Общността тук вече превръща коментарите в невероятно пространство за обмен. Сега нека ви разкажа какво наистина се случи. Англия през 1605 година не е била толерантната и парламентарна страна, за която по-късната история би ни накарала да повярваме, че е била отправната точка за британската демократична модерност. Това беше страна, където религията, която практикуваш, определяше дали имаш права или не. Не като метафора. Като закон. Протестантската реформация е пристигнала в Англия не предимно като богословско убеждение, а като политически инструмент в ръцете на Хенри VIII, който се е нуждаел от развод, който папата не е желал да даде, и е намерил в разрива с Рим решението на брачния си проблем и възможността да конфискува църковните имоти, които са финансирали десетилетия от неговото управление. Това, което беше направено от политически прагматизъм, доведе до последици, които се простираха далеч отвъд брака на Хенри. То създаде английска национална идентичност, прогресивно изградена около протестантството като маркер на лоялност към държавата. И постави английските католици в положение, което се влоши през следващите десетилетия със специфичната последователност на преследванията, подхранващи се от собствената им логика. Католиците бяха отстранени от публични длъжности. Забранено им беше открито да практикуват вярата си. Подлежаха на тежки глоби за непосещаване на задължителни протестантски служби. Забранено им беше да имат католически учители за децата си. И, в крайния край на скалата на последствията, подлежаха на екзекуция за укриване на католически свещеници или за практикуване на таинствата на вярата, която са наследили от родителите и бабите и дядовците си. Това е от основно значение за разбирането какво ще се случи по-нататък. Защото Гай Фокс не се е събудил един ден и не е решил, че иска да взриви парламента. Той стигна до там по една пътека. Гай Фокс е роден в Йорк през 1570 година. В семейство, което е било протестантско, но е станало католическо чрез преобращение, което източниците описват като истинско, видът преобращение, който се случва, когато вярата е избрана, а не наследена, и следователно често води до поинтензивен ангажимент от вярата, получена по рождение.
Той е израснал в Англия, където да си католик означава да живееш с постоянно осъзнаване на разликата между това кой си и това, което държавата смята за приемливо да бъдеш. Не става дума за ежедневно преследване под формата на пряко насилие за повечето хора. Това е постоянното присъствие на система, която е решила, че религиозната ти идентичност е несъвместима с пълноправното гражданство. Този опит на живот като граждани втора класа в страна, която някога е била тяхна собствена, е довел до последици, които са варирали изключително много от човек на човек. Някои английски католици са развили способността да съжителстват с ограниченията, практикувайки вярата си насаме и справяйки се с обществените изисквания с гъвкавостта, която понякога изисква оцеляването. Други са поддържали вярата си с интензивност, която преследването сякаш е усилвало, а не намалявало. Фолкс принадлежеше към втората категория. И имаше нещо в начина, по който той се справяше с годините на ограничения, което беше породило не само религиозна отдаденост, но и готовност за действие, каквато липсваше на повечето английски католици. Разликата между това да вярваш, че дадена ситуация е несправедлива, и да си готов да направиш нещо по въпроса по начини, които имат необратими последици, е разлика, която не може да бъде напълно обяснена чрез анализ на обстоятелствата. Има нещо темпераментно в това. В това как даден човек преработва конкретна несправедливост. Фолкс отиде в континентална Европа. Той се е сражавал в испанските армии в Холандия на католическа страна в конфликтите, водени от европейски протестанти и католици с честотата и интензивността, породени от религиозните конфликти по онова време. Той е развил истински военен опит. Познания за взривните вещества. И мрежа от контакти сред европейските католици, включваща хора, достатъчно разочаровани от положението на английските католици, че амбициозните проекти са намирали желаещи слушатели. Робърт Кейтсби беше интелектуалният архитект на конспирацията. Фолкс беше техническият експерт. Но Кейтсби беше човекът, който беше замислил мащаба на планираното и който беше изградил аргумента, който убеди другите, че то е оправдано. И аргументът на Кейтсби не беше лесен за опровергаване от онези, които бяха преживели това, което бяха преживели заговорниците. В него се казваше следното. Английските католици бяха опитали късмета си в рамките на системата. Те бяха подали петиции. Надяваха се, че по-съчувстващи монарси ще дойдат на власт и ще направят промените, които обещаха. Надяваха се на кралица Мери, която беше отменила реформацията за няколко години, преди Елизабет I да я отмени отново. Надяваха се, че Джеймс I, син на Мери, кралица на Шотландия, който е бил отгледан като католик, преди да бъде обърнат обратно към протестантството, ще уважи декларациите за толерантност, които е направил, преди да се възкачи на трона. Джеймс I се възкачва на трона през 1603 година и разочарова всяка от тези надежди със специфичната ефикасност на монарсите, които казват каквото трябва да се каже, за да влязат на власт, а след това правят каквото трябва да се направи, за да запазят властта, до която са дошли. Законите срещу католиците не бяха облегчени. Те бяха закоравели. И Кейтсби беше стигнал до заключението, че има фундаментална разлика между несправедлива ситуация, която времето и търпението в крайна сметка биха разрешили, и несправедлива ситуация, която е била изградена толкова солидно, че времето и търпението не са адекватни инструменти. За втората категория ситуации, твърди Кейтсби, само премахването на структурата, която я е поддържала, би довело до реална промяна. Структурата, която подкрепяше преследването на английските католици, беше протестантският парламент и протестантският крал, който го одобри. Премахването, което Кейтсби беше замислил, беше буквално. Планът беше толкова дързък, че е трудно да се осъзнае напълно,
когато се разберат детайлите. Наймете мазето точно под камарата на лордовете. Напълнете трюма с достатъчно барут, за да сте сигурни, че каквото и да е отгоре, няма да оцелее. Да се взриви в деня на откриването на парламента, когато крал Джеймс I, семейството му, министрите му и членовете на двете камари щяха да присъстват едновременно. Да се използва последвалият хаос като претекст за започване на католическо въстание, което би се възползвало от вакуума във властта и би установило правителство, по-благоприятно за английските католици. Всяка част от този план имаше вътрешна логика, която имаше смисъл в рамките на цялото, стига цялото да функционираше, което беше условие с променливи, които групата беше подценила по начини, които станаха напълно очевидни едва по-късно. Трюмът беше нает. Бъчвите бяха транспортирани. Фоукс беше назначен за детонацията, роля, която отговаряше на военния му опит и специфичната способност за работа под напрежение, която беше демонстрирал на бойното поле. В продължение на месеци планът оставаше в тайна с забележителна дисциплина, предвид броя на замесените хора и естеството на планираното. Общо 13 мъже. Всеки със свои собствени причини да бъде там. Всеки от тях осъзнаваше, че това, което прави, няма връщане назад. И тогава пристигна писмо. Писмото достигнало до лорд Емонтейгъл на 26 октомври 1605 година. Анонимен. Казва да не се ходи в парламента за откриването на 5 ноември. Че е бил планиран преврат. Че подробностите не могат да бъдат разкрити, но че опасността е реална. Кой е написал писмото е един от въпросите, които историците все още обсъждат, без да е постигнат окончателен консенсус. Най-широко приетата теория е, че това е бил някой от заговорниците с семейни или приятелски връзки с Емонтейгъл, който е влязъл във вътрешен конфликт между лоялността към конспирацията и невъзможността да остави конкретен човек да отиде на смърт без предупреждение. Този тип вътрешен конфликт е това, с което често се сблъскват големи конспирации с човешки участници. Емонтейгъл занесе писмото на правителството. Правителството нареди претърсвания. Рано сутринта на 5 ноември 1605 година, в часовете преди планираното откриване на парламента, Гай Фокс е намерен в мазето с 36 бъчви барут и запалителни материали. Той пристигна часове преди да изпълни планираното от месеци. Случилото се след ареста на Фоукс има качеството на разпитите, провеждани през 17 век с инструменти, които 21 век предпочита да не описва в прекалено големи подробности, но които са довели до информацията, която правителството е искало, с ефикасността, която винаги се постига с методите за изключителен натиск, прилагани върху хора, които в крайна сметка разбират, че няма изход. Фоукс се съпротивляваше 2 дни, преди да започне да говори. 2 дни е детайл, който източниците документират с последователност, предполагаща, че е бил забележителен дори по стандартите на времето. Съпротивата е имала качества, които онези, които се е ръководили, са документирали с месицата от раздразнение и неволно уважение, които противниците, демонстриращи повече от очакваното, понякога предизвикват у онези, които им се противопоставят. Другите заговорници, избягали от Лондон, когато пристигнала новината за ареста на Фоукс, били издирени в рамките на няколко дни. Кейтсби и други загинали в сблъсъци с правителствените сили, преди да бъдат заловени. Заловените живи били изправени пред съд. Процесът имаше качеството на нашумели политически процеси от онова време, където резултатът беше определен още преди началото на производството и където производството съществуваше, за да придаде на резултата формата на легитимност, от която управляващата власт се нуждаеше. Фоукс беше осъден. Екзекуцията е насрочена за 31 януари 1606 година.
В деня на екзекуцията Фоукс скочи от платформата, преди палачът да успее да завърши процедурата, счупи врата си при падането и избегне частта от екзекуцията, която е била замислена като най-дълга и най-публична. В крайна сметка той беше направил единствения останал избор. Това, което барутен заговор разкрива за психологията на крайните реакции към институционалната несправедливост, има пластове, които простият разказ за проваления тероризъм не успява да улови. Фоукс и другите конспиратори не бяха хора, стигнали до конспирацията поради липса на алтернативи, които никога не бяха опитвали. Те бяха опитали алтернативите. Те бяха живели в система, която реагираше на тези опити, като постепенно влошаваше условията, които тези опити се опитваха да променят. В преживяването на продължителна несправедливост без отговор има момент, в който логиката на умереността започва да губи практическото си съдържание. Не защото умереността е грешна абстрактно, а защото умереността като стратегия предполага, че системата, която се модерира, разполага с механизмите да реагира по начини, които умереността може да постигне. Когато тези механизми са систематично затворени за определена група, умереността не води до умерени резултати. Тя води до същите резултати, които би довело бездействието, само че с повече усилия и повече време, инвестирани в нещо, което не е било налично, за да се постигне обещаното. Кейтсби беше стигнал до това заключение. Фоукс беше стигнал до това заключение. Въпросът, който историята поставя, не е дали заключението е било правилно. Въпросът е какво е произвело това заключение, когато е било предприето действие. И това, което произведе през 1605 година, бяха 36 бъчви барут в изба и поредица от събития, които унищожиха заговорниците, без да успеят да унищожат това, което заговорниците се бяха опитали да унищожат. Преследването на английските католици продължило и след 5 ноември 1605 година. В много отношения положението се влоши, защото конспирацията беше предоставила на протестантското правителство оправданието, че наративите за заплахи винаги предвиждат затягане на мерките срещу групата, свързана с заплахата. Крайната реакция беше довела до обратното на това, което беше възнамерявала да предизвика. Това не е аргумент, че заговорниците са грешали относно несправедливостта, която ги е мотивирала. Наблюдението е, че действителната несправедливост и ефективните реакции към несправедливостта са отделни проблеми, които често не се разрешават едновременно. Ето един малък детайл, който повечето хора не знаят и който променя начина, по който разбирате тази история. Маската на Гай Фокс, която виждате на политически демонстрации по целия свят днес, която се появи във филма «Ви като Вендета» и се превърна в глобален символ на съпротивата срещу авторитаризма, не е създадена като почит към Фокс. Създаден е за обратното. Честванията на 5 ноември в Англия са установени от самото правителство като възпоменание на неуспешния заговор. Чучелото, изгаряно в огньове, първоначално е било изображение на Фоукс, който е публично унищожаван ежегодно, така че споменът за опита да остане като предупреждение. Системата се беше опитала да превърне Фоукс символ на това, което се случва с онези, които оспорват установения ред. И в течение на 400 години символиката бавно се е обръщала. Лицето, което е било изгорено като предупреждение, е започнало да се използва като символ на неподчинение. Това говори нещо за това как властта и съпротивата срещу властта преговарят с течение на времето, което означава, че нито една от страните през 1605 година не е очаквала, че ще преговарят. Измислиците, вдъхновени от тази история, са изобилни и значими. Ви като Вендета, както графичният роман на Алан Мур, така и филмовата адаптация от 2005 година, изрично използват Фоукс като основна отправна точка. Главният герой е мъж,
живеещ в дистопична бъдеща Англия, който приема маската и философията на Фоукс като инструмент за съпротива срещу авторитарно правителство. Това, което Мур направи с историческия материал, е това, което правят най-добрите приложения на исторически препратки. Той не идеализира Фоукс. Той създаде герой, който споделя склонността на Фоукс към екстремни действия и който е изправен пред същите въпроси за това къде е границата между оправдания отговор и крайността, които истинската история поставя и които честните измислици не разрешават лесно. Жокерът на Тод Филипс резонира по различен начин с тази история. Артър Флек, подобно на конспираторите от 1605 година, се е опитвал да съществува в система, която многократно е съобщавала, че няма достатъчно място за него. Разрушението, което той създава, е отговор на натрупването на комуникация, която в крайна сметка става невъзможно да се игнорира. Разликата е, че Фоукс е избрал съзнателно и изградил капацитета да осъществи този избор чрез обширно планиране. Артър Флек е достигнал точката на пречупване чрез натрупване. Но и двете истории стигат до едно и също фундаментално място – моментът, в който някой решава, че това, което съществува, не може да продължи да съществува по начина, по който съществува. Граф Монте Крисето предлага рамката за дълъг, планиран отговор, за изграждане на отзивчивост по време на период на натрупване, което резонира с годините, които Фоукс е прекарал в континентална Европа, преди да се завърне. Разликата е, че Дантес има специфични, лични цели. Фоукс е достигнал до институционална цел, цяла система, а не до конкретни личности, към която измислицата може да сочи, но реалността показва, че е много по-трудна за точно насочване, отколкото към конкретни личности. Моралният въпрос, който Гай Фокс поставя, няма ясен отговор. И е важно да няма това, защото ясните отговори на въпроси от този характер често са признаци, че проблемът не се разглежда достатъчно задълбочено. Преследването на английските католици през 1605 година е било реално. То е било документирано. Това е била несправедливост, която държавата е изградила с достатъчна правна солидност, така че нормалните канали за протест са дали резултати, недостатъчни за мащаба на проблема. Отговорът, който конспираторите бяха измислили, беше реакция на тази реална несправедливост. И реакцията беше планирана по такъв начин, че ако беше проработила, щеше да доведе до смъртта на стотици хора, включително, но далеч отвъд тези, които бяха конкретно отговорни за преследването. Членове на парламента, които бяха протестанти, защото са родени протестанти в протестантска Англия. Длъжностни лица, прилагащи закони, създадени от други. Хора, които присъстваха на откриването на парламента по причини, които нямаха почти никаква връзка с конкретното преследване, мотивирало заговора. Недискриминационният мащаб на реакцията е мястото, където обосновката намира най-трудните си граници за поддържане. Не защото несправедливостта не е била реална, а защото безразборният отговор на конкретна несправедливост поражда нови видове несправедливост, които новите жертви не са извършили. Това е дилемата, която историята на Гай Фокс представя по-ясно от повечето истории за реакция на институционалното потисничество. И това е дилема, която остава актуална в контексти, напълно различни от 1605 година, защото структурата на дилемата не се променя, когато се променят конкретни обстоятелства. Истинска несправедливост. Липса на ефективни канали за реакция. Реакция, която се простира отвъд отговорните. Тази структура се появява многократно през цялата история. И всеки път, когато се появиш, въпросите, които задаваш, са същите, които не са имали лесни отговори през 1605 година и които нямат лесни отговори сега.
Нощта на 5 ноември 2024 година беше като всяка друга нощ на 5 ноември от 1606 година насам. Огньове, фойерверки, чучела, горени по площади и градини из цяла Англия. Деца, които не разбират напълно историята, питат родители, които я разбират частично, какво се празнува. Това, което се празнува, е един от онези въпроси, на които никой не отговаря по един и същи начин. Правителството, което беше учредило честването, беше замислило то да бъде честване на провала на онези, които се бяха опитали да разрушат установения ред. За значителен брой хора, празнуващи днес, това е нещо различно. Това е паметта на някой, който е достигнал границата на това, което може да понесе, и е реагирал по единствения начин, който е сметнал за възможен. И от друга страна, това е просто нощ с красиви фойерверки в английското октомврийско небе, откъсната от каквато и да е позиция относно случилото се през 1605 година. Всички тези празненства се случват едновременно, в една и съща страна, под едно и също небе, осветено от фойерверки. Това също говори нещо за това как значението работи с течение на времето и за това как властта и съпротивата договарят контрол върху символите, които остават, след като хората, които са ги създали, отдавна са си отишли, за да защитават версиите, които са предпочитали. Гай Фокс е върху маската, която носят протестиращите в Бразилия, Хонг-Конг, Мадрид и Москва. Било е в мазетата на парламента през 1605 година с 36 бъчви барут. Разстоянието между двете присъствия е разстоянието между това, което той е планирал, и това, което историята е направила с това, което е планирал в продължение на 400 години. Той не беше планирал да се превърне в символ. Той беше планирал да промени света по конкретен и незабавен начин. Светът се беше променил по начини, които не беше планирал. И символът беше оцелял след провала на плана с устойчивост, каквато на самия план му липсваше. А какво би станало, ако бяхте живели в Англия през 1605 година? Ако бяхте видели вярата, която сте наследили от родителите си, да се третира като престъпление? Ако бяхте се опитали да се ориентирате в системата и бяхте срещнали препятствия? Ако някой като Кейтсби беше дошъл при вас с план, който изглеждаше единственият останал отговор, какво щяхте да решите? И можеше ли да живее с последствията от това решение, независимо дали се е получило или не? Фолкс реши. И историята прекара 400 години, решавайки какво да прави с това, което той беше решил. Той още не е приключил с решението. Оставете вашите мисли в коментарите. Това е точно онзи вид история, в която хората тук предлагат гледни точки, които променят начина, по който разбираме всичко. Вече имахме хора, които коментираха ъгли, които дори аз не бях обмислил в моите изследвания. Ако имате различно разбиране за Гай Фокс, за това какво е представлявал, за това дали плановете му са били оправдани или не, това е мястото да го споделите. Харесайте, ако тази история ви е допаднала. Споделете я с някого, на когото смятате, че ще ви хареса. А ако все още не следите канала, сега е идеалният момент. Всеки нов човек, който се присъедини, прави тази общност по-богата. До следващото видео.